Споделям ви 10 неща, които коренно промениха косата ми през последните години. Едно от най-важните неща е четката, която използвам. От няколко години използвам четките на Tangle Teezer и съм страшно доволна от тях, а сега получих една невероятна пратка, която нямам търпение да отворим заедно. Точно така, дяволът носи Прада лимитирана четка на Tangle Teezer. Вау! Изглежда ето така. Имам точно такава, но черна. Тази е изключително красива. Разрезва страхотно косата, не я накъсва, също така идеална и за мокра, и за суха коса. Това, което аз правя е, имам една четка, която използвам за мръсната ми коса, една за чистата и една си държа в банята. В момента, в който си сложа маска, просто леко я разресвам. Погледнете я. Чудесна е. Следващото нещо, което правя, е да не връзвам косата си на стегнати опашки или такива кокчета, навита цялата коса. Използвам само сатенени скрънчета, за да не се заплита косата. Няколко години използвам сатенена калъвка всяка вечер. Грижата за косата не е само външна, тя е и вътрешна, така че много внимавам с какво се храня. Богати на омега-3 биотин храни, които са мазна риба като сьомга, орехи, авокадо, яйца. Не използвам топлинни уреди като маши, преси и така нататък, с изключение на някакви по-специални поводи. Здравето на косата идва от самия скалп, така че почти винаги, когато съм под душа, си правя масаж с масажор. Винаги, когато използвам сешоар, използвам и термозащита. Измивам винаги косата си по 2 пъти с шампуан.